Уважаеми зрители, отново сме в студиото. При нас е вече следващият ни събеседник, а именно доктор Атанас Панчев. Здравейте! Здравейте! Радвам се, че отново съм гост в най-патриотичната българска телевизия. Ние също се радваме, че сте при нас, доктор Панчев, и това ще ни даде възможност да си поговорим за доста събития, които сега вълнуват нашето общество. Разбира се, международните теми са доста доминиращи в нашата реалност. И днес говорим за този договор, който е подписан, или така да кажем, едно междуправителствено споразумение, което е направено между България и Съединените щати за реактори в Козлодуй на стойност 14 милиарда евро или долара. Сега можехме да имаме вече АЕЦ Белене, доста по-евтино. Защо? Да. Е така. Еми, по принцип АЕЦ Белене беше много добър проект преди години. По стечение на обстоятелствата, много от нашите правителства по това време не приеха на сериозно това, което предлагаше Росатом, а той предлагаше пълно оборудване за АЕЦа до пусков срок. Ние в момента можехме даже да бъдем хъб за разпределение на ток на Балканите. В момента нищо чудно да се наложи да почнем да внасяме ток от наши съседни държави. Знаеме, че в Турция, Русия построи две атомни централи. Румъния, и в момента също, техните експерти са в Турция, да, и строят. Също подготвя нова централа. Що касае за американската компания, значи това, което те предлагат, въобще не е изгодно за България. Първо ще има огромни средства, които ще бъдат хвърлени в продължение на години. Ще се повтори случая с мариците в Стара Загора. Знаете, че производството на ток в американската централа е много по-скъпо, отколкото са в нашите централи. Това се отрази на крайните потребители. С една дума, токът и първа ще почне да поскъпва. Българите в момента живеят най-бедно в цяла Европа. Ние сме на последно място по абсолютно всички показатели. Това, което ние като държава можем в момента да направим, е единствения вариант да се държим много по-добре с Русия и с страните от БРИКС. Защо го казвам това? Защото БРИКС е една организация, която тепърва започва силно да настъпва в целия свят. Миналата година бяха приети 5 нови членки. От тези 5 от началото на тази година ли са вече официални членове? Да, и кои са те? Официални са. Еми, Саудитска Арабия, Египет, Иран, Обединените арабски емирства. Изброихте изключително сериозни държави. Абсолютно всички тези държави за последните 6 месеца си увеличили икономическия потенциал. Защо? Защото те веднага започват да търгуват с Индия, с Китай, с Бразилия, а това е 50% от населението на земята. Аз мисля, че България... А и с Русия започват да търгуват. Може дори и Саудитска Арабия, да, появи се един сорт петрол, който не е характерен много за Саудитска, да, Арабия. Но България може спокойно да заяви своето членство в тази организация, защото в договора за присъединяване с Европейския съюз никъде не фигурира клауза, че не може да участваме в други съюзи. Това на нас не развързва ръцете. Така е случая и с Бенелюкс, Белгия, Холандия, Люксембург. Те си имат собствен блок, отделно си участват и в Европейския съюз. Нашите южни съседки Гърция и Турция са подали молби за членство в БРИКС. Не се знае дали ще ги приемат тази година. Това може да ни даде начален тласък икономически България по една или друга причина да дръпне напред. Китай се води за един от най-големите инвеститори в Африка, в Латинска Америка. В момента в 7-8 държави в Африка те инвестират, като строят заводи. Към всеки завод правят отделно болница, училище за децата, детска градина, стол. И хората са много доволни. Това е, това е традиция при Китай. При втора или посредствена трета инвестиция го правят. Като бяхме колония на Англия или на Франция, това нещо го нямаше. Те само не експлоатираха, докато тя инвестират и има ефект. Добре, но как се получава така, доктор Панчев, че ние имаме, защото нещата, които коментирате, усещате ли ги, отчитате ли ги в нашия политически елит, нека да го наречем условно така. Защото те ни говорят да слагат вятърни перки в морето и да строят скъпи ядрени реактори при положение, че се отказаха от ефтиния сигурен
Вече може би дори чакаме да имаме работеща ядрена мощност в Белене. Това е глупаво и с перките въобще, и с намесата на американците в строежа на атомна централа, защото това със сигурност ще ускъпи нещата. Имаме вече опити с въпросните самолети, дето ги платихме на колосална цифра. За тези пари ние можехме да вземем не 8 самолета, а ими 50. И то много добро качество. И то реални, нали? Да. Така че всичко това ще се отрази на потребителите. Защо споменах БРИК? Защото това е една организация, която бъдещето е на нея. Знаем всички, че в момента целият Европейски съюз е в пълна криза. Икономиките почти са разрушени, няма суровини. Повечето държави, изключително и най-мощните, които са в Европейския съюз, визирам Германия и Франция, са затънали в... Да не говорим, че има и много държави в дългове. Докато БРИК се развива положително. Ето пак ще дам пример с Китай. Те се водят един от най-големите инвеститори в нашите съседки. Примерно пристанището в Солун в Гърция. В Румъния построиха няколко завода. Магистрала в Сърбия. Магистрала в Черна гора. Да, магистрала, за която Черна гора получи отказ от Европейската комисия, но Китай я построи за доста по-добри цени, да, и условия. Я построи. В България не ги допускат. Защо не ги допускат? Явно такава на нас някой ни заповядва от някакво посолство и казва ние какво трябва да правим. Така ли се отразява пряко геополитиката на живота на всеки един от нас? Еми да, да. И геополитиката се отразява и по много друг начин, защото цените знаем, че потреблението поскъпва. Са и за тока, и за парно, и въобще водата се качи, даже хранителните стоки, а пък доходите не достигат. И ние ще седиме на последно място и не мърдаме оттам. И няма никакво развитие, скоро нещо да се случи, освен ако не се промени по някакъв начин управлението в държавата. Виждаме, че много европейски страни, включително Унгария, Словакия, вече поглеждат много сериозно на връзките си с Русия и казват, ние по-добре да сме с Русия, отколкото с Америка. По простата причина, че първо Русия не е по-близко, второ повечето суровини, които са нужни за нашата икономика, се намират там. Така че България може да отскочи много лесно от това последно място. Единствено, ако начало на държавата застанат отговорни хора, патриотично настроени, които мислят повече за България, които не искат България да бъде едва ли не бананова република или колония на Брюксел и Вашингтон. А и тук не растат банани, и това винаги е да, сериозен проблем. На времето ревяха, искаме банани, сега имат банани, но какво се получи, пълна трагедия. Така че аз съм оптимист от гледна точка на това, че лека по лека българите започват да се осъзнават. Следа и всичко, което се случва и в международен план. Аз затова ви питах дали виждате, простете, че ви прекъснах, но ще продължим по тази тема за международния план. Дали виждате в момента в Министерския съвет или в парламента хора с виждане, въобще с някакво политическо мислене, нека да не сме толкова претенциозни, въобще с някакво политическо мислене, които тези неща, които сега вие говорите, да преминават през техния аналитичен център. За това какво се случва с БРИКС. Това да ви кажа, значи в парламента, в момента аз не виждам политическа сила, която да умисля и да анализира нещата. Ние, за съжаление, на последните парламентарни избори не успяхме да влеземе. Неутрална България беше девета политическа сила. Но фактически ние показахме, че има и друга алтернатива. Гледам сега в момента тези така наречени опозиционни партии, Видирам и БСП и Възраждане, Има такъв народ, те в един даден момент са против статуквото на сглобката, а същевременно пък нищо не правят, за да могат да променят нещата. Те нямат ясна и преценка какъв път България да поеме. Значи то не е само стани да седна, да отидеш да управляваш, ти трябва да имаш предварително изготвен план от тук нататък какво следва. Значи при положение, че се смени едно правителство с друго, а нищо не се промени, аз не мисля, че това е някаква промяна. Както и знаете, че последните години така наречената продължаваме промяната, дойде с
някаква идея да промени нещо в България, то не само, че не се промени, то стана по-зле. По-зле стана. Така че тази опозиция, според мен, е до някъде и тя е контролирана. Значи истинските патриотични организации в момента, за съжаление, са извън парламента. Нашата идея в едни бъдещи избори е тези патриотични организации, които са извън парламента, под някаква форма да се обединят, защото ние знаем, че има достатъчно хора, които мислят и искат нещо да променят в България. Нашия председател Николай Малинов, който го избраха и за председател на Международното русофилско движение, в момента, между другото, на 26-27 има конгрес на Международното русофилско движение в Москва. Той е втори поред конгрес. Когато беше избран за председател, бяха 44 държави. В момента ще има делегати от 77 държави. Това означава, че и Международното русофилско движение се разраства. Той в едно интервю обясни нещо, което много малко българи успяха да го забележат, но то е много важно. Момента за многополярността в света. Значи, когато един човек е патриот и милее за своята родина, той би трябвало да е за многополярен свят. Защо? Защото когато е еднополярен света, този, който е господаря, той определя правилата. Това винаги води до извращение, да, в крайна сметка. А когато има многополярен свят, вече българите сами ще могат да си извоюват своята съдба, така да се каже. Те ще могат да си променят нещата и те сами да си решават какво искат да направят и по какъв начин да го направят. Да, като че ли това е бъдещето на света. Така, че има обаче една много, много така очевидно, многозначително мълчание на, отново ще я нарека, на тази доминираща каста и в парламента, и в Министерския съвет. Защото имаме едно историческо интервю на руския президент Владимир Путин с американския журналист Такър Карлсон, което вече направи стотици милиони гледания по света. То предизвика реакции, разбира се, отново по целия свят. Много от темите, които коментира руския президент Владимир Путин, касаят и грешните решения на тази политическа каста. Тя обаче многозначително мълчи, все едно не се е случило нищо. Да, това не показва ли тяхното късогледство? Очудвам се, че това интервю наистина завладя напоследък цялата информационна система на света, така да се каже, обиколи земното кълбо. Но в България също има някакво затъмнение. Значи човек, за да го види това интервю, трябва да търси социалните мрежи. Нито една наша телевизия не го излъчи. Защо не го излъчи? Значи излиза, че в България също има определени кръгове, които пречат да излезе истината наяве. А в самия президент на Русия в интервюто казва, ние искаме да се борим с информационния поток от информация, която е против Русия, но не можем по простата причина, че в целия свят всички медии се контролират от едно и също място по някакъв начин. Има много малко свободни медии, както е примерно вашата телевизия Алфа, където човек може да седне и да говори, нали, това, което мисли. Повечето централни медии в цяла Европа се контролират от определен кръг хора. Mm-hmm. И по този начин се получава така, че истината, която фактически е в основата на този така наречен военен конфликт, защото той трудно е да се каже, че това е война. По-скоро това е военна операция, която военна операция... Така е, но аз питах повече... Беше принудена Русия да я води по простата причина, че в Украина започна да се развива фашизма. А и тя беше превърната в плацдарм. И нямаше но, как. Но и разбира се, ще обсъдим този въпрос, това, което се случва и в Украина. Но не вие коментирахте медиите и тяхната собственост, това, че наистина в западния свят те се доминират от определени кръгове. Да. Но ние, например, бихме изучили това, което заяви руския президент Владимир Путин, но и то струва пари. Ето, ние сме, например, медии извън този зависим кръг на соросоидни и свързани с американското правителство, фондации, организации и всичко производно. Политиците обаче също мълчат многозначително по този въпрос. Точно както мълчат и за истината за военната операция и всичко, което се случи в Украина преди военната операция. Интересно е, че в много държави в света опозицията
развява като флаг интервюто на американския журналист, а в България нашата опозиция и тя мълчи. Значи това ме навежда на мисълта, че тази опозиция е контролирана по някакъв начин. Тоест ние нямаме истинска опозиция. Това, което изпоменах, истинската опозиция в момента е извън парламента. Това е точно в тия патриотични организации, които, за съжаление, не успяха да попаднат по една или друга причина. То е ясно, че някои от тях може би бяха спънати поред причини. Имаше даже доказателства и за разни фалшификации и така нататък. Има редица теми, по които нашия елит трябваше да коментира. Защото един от въпросите, които повдигна Такър Карлсън пред Владимир Путин, беше именно въпроса за Северен поток, който той, разбира се, многозначително отговори за това, кой го е взривил и унищожил. Ние обаче сме българи и си спомняме и Южен поток и кой го взриви. Да. Докато още беше хипотетичен. Да. Той не се случи никога. Отново след идването на трима американски сенатори. То си беше... Защо този елит мълчи, че Америка саботира директно нашата икономика? Това е очевидно. Така е. Еми вижте сега, при тях действа римското правило, разделя и владей. Те нямат интерес да има силна Европа по простата причина, че тя, освен че ще взима самостоятелни решения, тя ще им се яви конкуренция. По този начин, те в момента, доколкото знам, те забраняват на Европа да търгува с Русия, а същевременно има американски компании, които купуват руски газ посредством други фирми. Така че Америка не е губища в тази криза, по-скоро потърпевша е Европа. И тая Европа, за да продължи да съществува под формата на Европейски съюз, според мен трябва да премине в друг етап, примерно Европа на нациите, това, което заяви Виктор Орбан. А те същевременно в момента даже и това искат да зачеркнат. Да няма родолюбие, да няма националности. Т.е. всичко да стане една голяма каша. Гледам, искат да вкарват и много емигранти. Даже на нас ни поставяха условие, ще ви приемем в Шенген, ако приемете емигранти. Да, ама в договора за присъединяване към Европейския съюз никъде няма клауза, че ние сме задължени да приемем емигранти. Същевременно и с еврото е същия. То би трябвало Шенген да е даже точно обратното, в крайна сметка, за едно сигурно пространство, не за приемане на нелегални елементи. А те ти поставят определени условия и ти щеш, трябва да се съобразяваш с тях откъде на къде. Именно точно заради това Европейския съюз ще го закъса много. Примерно една организация като БРИК ще се развива, защото там не се поставят никакви условия. Там няма определени условия, които да ти казват, примерно, ти ще правиш еди какво си или ще приемеш еди какво си, защото ще стане един. Примерно ще имаш санкции и така нататък. Споменахте Украйна по-рано в разговора. Аз тогава ви прекъснах, обаче сега нещата вече отиват към своята като че ли логична развръзка. Нашата управляваща каста доста лъжеше по тази тема и българският народ плаща висока цена за тези лъжи. Сега виждаме ли вече на къде отива процеса в Украйна? Ами вижте сега, Украйна така или иначе в старата си форма, тя няма как да съществува. Районите, които са с руско говорящи на население, те ще се присъединят към Русия. Това ще стане факт, може би, до година-две. Може да остане някаква част в Западна Украйна. Но като цяло напрежението там се подклажда последния начин. Ние ще ги въоръжим, те ще воюват с Русия, Русия да бъде ослабена. Да, ама де-факто не се получи. Русия в момента даже се изкачи до четвърто място в света по икономически потенциал. Тоест, Русия успя да отвори пазарите към Азия, към Китай, към Индия, водеща роля играе в БРИКС. Така че те не успяха да ослабят Русия. Напротив, Русия стана много по-силна, а единствената ослабена организация, това е Европейския съюз. Европейския съюз, понеже липсата на суровини от Русия, въобще го закъса. И в момента много формации в Западна Европа, било и течение има в Германия, които в момента искат да работят с Русия. Но и там вас имащите пак са определени от дадено посолство и така нататък. Днеска има годишнина 79 години от бомбардировките на Дрезден. Значи, знаете от историята, 45-та година на 13 февруари се изсипват хиляди тонове бомби на англоамериканците над града.
града е изцяло изпепелен и унищожен. Загиналите са два пъти повече, отколкото са жертвите на Хирошима. Тук говорим за 150 000 души убити, жени, деца и старци. Под бомбения килим, организиран от англо-американци. Нищо не е предизвикало това, при положение, че Червената армия е била на 60 км от Берлин. Тоест, при спечелена война, това да убиваш цивилно население, визирам деца, жени, старци, защото там не е имало военни в Дрезден, и да унищожиш целия град. Ерих Кеснер, един голям писател немец, той казва, вика, големия град изчезна просто от лицето на земята. Всичко е било сринато. И до ден днешен германците помнят това нещо. Колкото и да очудващо, те по една или друга причина по едно време имаха една тенденция, нали, срещу Русия, но източна Германия, която беше комунистическа дълго време, и това, което са причинили англо-американците с техните бомбардировки и жертвите и така нататък, те се помнят. Даже в Берлин са оставили една църква, която на половината в момента седи, като исторически паметник, нарочно не я правят, да се знае за бомбардировките. Така че в момента в много държави в Европа се развиват такива движения, които искат да подобрят отношението си с Русия. А къде е най-големия страх на Америка? Най-големия страх на Америка е, ако Русия и Германия се сработат заедно. Защото технологиите на Германия с ресурсите на Русия, получава се нещо, което просто Америка ще мине много на заден план. И те точно със своята карта разделя и владей, правят така, че да има напрежение между европейските страни и Русия. И в частност Русия, защото да, тя е европейска все пак. За да могат те да печелят дивиденти от тая работа. Но не забравяйте, че вече има и в други фактори. Един Китай вече може би по някои данни говорят първа икономическа сила. Индия също набира много голяма скорост. Юана стана световна резервна валута. Да, така че многополюсният свят е бъдещето на света. Сега тук въпросът е къде е мястото на България в многополюсният свят. Ние искаме ли да бъдем контролирани и управлявани от определени картели, от определени командири от Брюксел, от Вашингтон, или искаме да се развиваме в един свободен демократичен свят, в който ние да си имаме място в многополюсния свят, където да знаем, че ние сме си отделна държава, сами си взимаме решенията и сами си ковем съдбата. Аз мисля, че това може да се получи единствено, ако българският народ осъзнае, че да си патриот е по-добре да подкрепиш Русия в момента, отколкото да си пасуваш и да не ходиш да гласуваш и да чакаш някой от някъде едва ли не да промени нещо. То няма как да се случи, ако той самия човек не го проумее и не тръгне да се бори за това. Управляват ни варвари. И да, мисля, че всички го видяхме, ако някой това има. Това са едни слуги, които по една или друга причина те изпълняват дадени поръчки. Той идва в властта единствено не за да промени битието на българина или да България да се издигне, да тръгне напред, а той гледа единствено да изпълнява това, което му наредят, и ако може нещо да открадне, да прибере в джоба, да забогатее, това е, изпълняват поръчки. Ми ние видяхме същото в Украина. И само, че видяхме до какво доведе. В Украина точно това се получи. Точно това се получи. Аз се опасявам, че тук при нас има вече и мнения, които искат да наслагват едва ли не България да се включи даже и във войната. Ние, освен че изпращаме оръжие, което според мен не е редно, при положение, че два братски народа се избиват, откъде на къде ние като държава ще подпомагаме с оръжие. Ние затова на тях обаче ме недостатъчно, така ли? Да, и даже се чуват идеи. Гледам на нашия министър на отбраната да участваме и с жива сила. И се чуда... Ако тази сила представлява той, да, ама само той, може и да обмислим. Ма не от името на България обаче. Не като министър, съмняваме, че даже и гражданството му. Българите ще тръгнат по този път, защото все пак ние знаем и кой ни е освободил от турско робство. А напоследък гледам в учебника по родинознание за втори клас са изборени всички празници на България. 24 май, Коледа, Нова година, Великден, Независимостта, 6 септември, 22
септември, а 3 март го няма. Значи те изстрели националния празник. И добре, тия деца, те вече няма да имат това съзнание. Тоест, по какъв начин те след време пък ще възпитават техните деца? Но може ли да има възпитание на базата на исторически лъжи? Защото да скриеш 3 март е лъжа. По принцип, за мен не е невъзможно. Но пък като гледам, не наблюдавам как се фабрикува история, примерно в Украина, в Македония. Защото случая с Украина, всички знаем от историята, че украинска нация няма, а македонска нация няма. Значи това са аналогични двата случая. Какъвто е случая с Македония, такъв е и с Украина. Те се фабрикуват. Това започва по един начин да промива мозъците на младите хора. И те вече почват да вярват в неща, които де-факто не са истина. Това е като има такава поговорка, повтори една лъжа 100 пъти и ще стане истина. Точно това правят в момента. И това искат да направят. А ние сме най-старата държава в Европа, с най-древната култура, с най-древната история. Толкова неща, които много държави биха ни завиждали за това нещо. Примерно, мога да спомена, когато хан Крум завладява Аварския хаганат, той стига до Франската империя. И тогава Карал Велики му пише писмо: скъпи императоре, той се уважава с уважение и се отнася към него. Тоест, никой не е смял по това време да заповядва на българския валет. Да. Защо? Защото всички знаем от историята и за чашата, и за други неща. Така, а и след него също. Така, защо в момента ние го позволихме? Значи ние го позволихме посредством тези продажни хора, които се намърдаха по една или друга причина във властта и които са изпълнители на чужда воля. Това е което виждаме. Изпълнява чужда воля, ама къде остава народната воля? Еми вижте сега, ако народа успее да се пробуди по някакъв начин, т.е. търси и други източници, които да получава информация, защото знаем, че казационните медии никаква информация нямат. Примерно, вашата телевизия има отделно няколко вестника, които все пак все още са независими в България. Социалните мрежи също гледам блокират доста неща. Пуснеш нещо, което е истина и е факт, те го обявяват като фалшива информация, което според мен промиват и чрез социалните мрежи. Да, борбата с свръхагресивната пропаганда ще е дълга и трудна. Много ви благодаря, доктор Панчев, за този разговор. И аз ви благодаря. Се радвам, ако пак ме поканите. Имаме доста теми, с които можем да говорим, включително исторически. Аз съм доктор по културно-историческо наследство, така че... Така е. И с огромно удоволствие, разбира се, ще продължим по тези теми, които сега коментирахме, и другите, които нямаше как да влязат в иначе ограниченото време, с което разполагаме. Много ви благодаря отново. Уважаеми зрители, освен времето, разбира се, знаете, ние тук не сме телевизия, която е притежание на многомилиардни централи, но въпреки това, въпреки изключително ограничения ни ресурс, ние ще направим всичко възможно да видите интервюто на президента на Руската федерация Владимир Путин. Във вчерашния ден беше излъчена първата част, предстои следобед да видите и втората, но разбира се, ние ще ги повтаряме и в следващите дни, за да може да достигне истината до вас. Така, се разделяме в днешния ден. От името на целия екип, подготвил предаването, ви желаем хубав и смислен ден.